с главния секретар на Търговско-промишлена палата Добрич, Герман Германов. Говорим за проекти, по които отдавна работят. Здравейте, господин Германов. Здравейте на вас и на зрителите и слушателите на медийна група Добруджа. Да. Работите по проект на Европейска комисия много отдавна, но нека да съберем свършеното от вас за последните две години. Да, наистина от 2002 година, може би, Търговско-промишлената палата работи по проект, първоначално наречен Евроинфоцентрове, който след това се сля с друга европейска мрежа и стана Enterprise Europe Network. И тази година приключва двугодишния период по този проект. Като това е една мрежа в цяла Европа и извън нея, която е насочена основно към подпомагане на фирмите в страните от Европейски съюз и връзките им с трети държави. И въпреки ситуацията с COVID, приключваме успешно този двугодишен период. За тези две години, въпреки тежката ситуация и почти невъзможността да се пътуват и да се правят директни бизнес срещи, Enterprise Europe Network Добрич успя да организира 19 събития с над 550 фирми участнички по най-различни теми, които касаят малкия и средния бизнес, като екоетикетиране, обучение на предприемачи. Много дейности направихме във връзка с дигитализацията и изобщо използването на информационните технологии. Онлайн ли работихте най-вече? Основно с онлайн такива мероприятия, като как да стартираме онлайн магазин, защото в последните, особено две години, се видя, че това е една много добра и в някои случаи единствената възможност за продължаване или започване на бизнес, но в същото време обърнахме внимание на теми като женско предприемачество, как да се започне собствен бизнес, стартит, така мероприятие. Обърнахме внимание освен на икономиката и как дигитализацията се отразява и с какво тя може да бъде полезна и в селското стопанство, защото все пак нашия регион е селскостопански регион. Въобще успяхме в рамките на тези мероприятия да вкараме голям брой фирми, които да бъдат подготвени с новите условия за правене на бизнес, като пак повтарям, че дигитализацията е доста така основна част в тези мероприятия. Вие сте напред с електронното управление явно. Всъщност опитваме се да направим дигитализацията съвсем достъпна и за бизнеса и да покажем колко тя може да помогне в някои случаи и да спаси даден бизнес. Самия факт, че в последните две години успяхме да организираме 20 бизнес мисии и брокерски срещи по интереси, като само една всъщност от тях успяхме да осъществим лице в лице. Всичко останало беше общо взето онлайн. И въпреки това, в тези 20 бизнес мисии бяха проведени над 280 бизнес срещи по интереси с чуждестранни партньори. Страните, които са взели участие, освен български фирми, са държави като Чехия, Италия, Германия, Украина, Гърция, Македония, Словакия, Испания, Австрия, Турция, Армения, т.е. и извън рамките на Европейския съюз. В рамките на тези мисии и брокерски срещи бяха изготвени 18 партньорски споразумения. Т.е. освен разговорите, в които фирмите могат да се срещнат, да обменят идеи за бизнес, това означава, че има сключени вече съвсем така конкретни намерения за бизнес, споразумения, като тези споразумения бяха сключени с партньори от Германия, Румъния, Армения, Великобритания, Словения. Да, на практика това е споразумение за започване на конкретен бизнес. В същото време ние успяхме да направим 34 бизнес профила на фирми, които имат желание да си намерят бизнес
партньор. Бизнес профила всъщност, всяка фирма си описва какво точно произвежда или каква услуга предлага, какъв партньор търси, дали за съвместно производство, дали просто за дистрибуция или всякакъв друг начин. А вие имате ли възможност да проследявате тези споразумения и развитието им? Това е много трудно, защото когато се стигне до конкретно споразумение, въпрос на желание на фирмата е дали ще ни уведоми, че в резултат на това, което сме направили, има някакъв конкретен резултат. Наистина, доста от фирмите считат, че това е вид търговска тайна. И не ни уведомяват. Ако всички ни уведомяваха, със сигурност резултата щеше да е много повече, но въпреки това имаме така информацията, че тези бизнес профили водят до конкретни резултати. В същото време, разбира се, продължаваше и в последните две години дейността ни по бизнес консултации. Като мрежата Enterprise Europe Network е консултирала фирми относно достъп до финансиране, разработка на проекти по европейски програми, как да си намерим партньори по конкретно партньорско проектно предложение, как да регистрираме търговска марка. Това са все първо важни теми за бизнеса, второ теми, които нашите фирми трудно намират достъп или дори да намерят обща информация, трудно намират конкретния път, който трябва да извървят, за да постигнат това, което са решили. Цялата тази информация ние предоставяме както чрез директни консултации, така и чрез публикуване на множество бюлетини с актуална информация за търговско, производствено коопериране, технологично коопериране, предстоящи брокерски срещи, за да могат нашите фирми да са информирани и да решат къде би било най-полезно за тях да участват. Много интересно ми се видя това, че работите по проект за опазване на културно-историческото наследство Cherish. Това не е първия и не е единствения проект, по който Търговско-промишлена палата работи извън работата ни директно с фирмите и за икономическо развитие. Ние се опитваме да бъдем по-всеобхватни и проекта Cherish е един от проектите, който е насочен наистина към опазване на културно-историческото ни наследство, като част от постигане на целите за устойчиво развитие на ООН. В този проект все още в процес на разработка са модули за устойчиво управление на европейското културно-историческо наследство и природните богатства и интегрирането им в професионалното образование и обучение. Това е важно, защото е като една основа за по-нататъчно развитие и на културния и всякакъв друг вид туризъм, който също е част от икономиката все пак и то за нашия регион доста така важна част. Като добра практика от България бяха представени Държавния културен институт Двореца в Балчик и Фундация Пловдив 19, която знаете, че беше домакин, Пловдив беше домакин като европейска столица на културата. Много интересен факт към уебсайта на проекта са картините, които бяха специално нарисувани за тази цел от една млада, талантлива българска илюстраторка Калина Мухова, която е завършила Академията за изящни изкуства в Болония. Една от нейните по-известни творби в България е графичната картинна книга «Балконът» по стихотворение на Атанас Далчев, която е издадена на италиански език. Този проект продължава, защото трябваше да приключи в рамките на тази година, но поради COVID-пандемията беше удължен с още 9 месеца, така че предвижда се да приключи септември 2022 година. А партньори в него са България, Гърция, Италия, Испания и Франция, европейски страни, които бяха доста засегнати от кризата. Надяваме се, че въпреки продължаващите вълни, ще успеем да приключим успешно и този проект. За двореца продължава ли?
проект. Да, продължава в рамките на този проект, защото Държавният културен институт Дворец е много важна част въобще от културно-историческото наследство на нашия регион. И в края на този разговор да ви попитам, оптимист ли сте за развитието на България като електронно управление и дигитализация? Ами трябва всички да се дадем сметка, че дигитализацията не означава само това всеки да има телефон, лаптоп или компютър, с който да може да се свържа с децата си, внуците си в чужбина. Дигитализацията е начин, по който ние можем да работим, да управляваме бизнеса си, да намалим разходите си, да намалим времето за това. Не случайно голяма част от услугите на държавните и общински органи в държави, включително и които свършват на Стан, част от бившия Съветски съюз, от преди 12-13 години вече имат закон за електронното управление и почти 100% от услугите, които държавната и общинска администрация извършват, могат да бъдат направени онлайн. Да, ние уж от 20 години се опитваме да направим дигитализация. Имам чувство, че голяма част от държавните и общински органи се страхуват, че ако минат към тази форма на услуга, ще загубят част от приходите си. Да. Но, и влиянието си директно върху гражданството. Но в крайна сметка по-важно е гражданите и фирмите да работят спокойно, да извършват услугите бързо, лесно. Таксите пак могат да бъдат събрани, да, и по дигитален път.